Добър ден на всички. Днес, току-що всъщност, регистрирахме пълна листа за общински съветници и кандидат за кмет. 41 човека. Искам специално да обърна внимание, че сме единствената местна коалиция в град Добрич, регистрирана. Като целта ни винаги е била една. Да, разбира се, има регистрирани партии вътре. Закона няма как да е по-различен. Но смятам, че без значение от партиите, аз лично и моите колеги държим на личностите, които са и около мен, и до мен. Така че сме акцентирали изключително много върху личностите, които са добри в своята професия и за които каузата Добрич е на първо място. И са готови да влязат във всяка една битка, за да отстоят интересите на Добрич. Това обединение около такива хора, мисля, че е може би най-доброто, което можем да направим като листа за каузата на Добрич. Днес всъщност съм в отпуска, защото и регистрирахме и листа, и кандидат, но няколко штрихи така до момента. Обикновено не отговарям веднага, особено на лични нападки, особено на такава злоба, която се излива последните седмици. Ще ви кажа нещо много просто. Бившият кмет е председател на комисията за конфликт на интереси, която днеска мисля, че се е събирала. Не е решила нищо, освен че само ще препраща документи. Няма проблем, нека да изпращат каквото и където преценят. Казус, който те коментират, всъщност те не са коментирали абсолютно нищо по комисии. Но искам да ви посоча нещо много важно и да ви направя акцента върху това. Същите тези хора, които подават лични сигнали срещу мене, същите тези хора подадаха и през последните месеци един куп сигнали срещу града си. Какво имам предвид? И има един сигнал, специално от тези хора подаден, ето го. Същите хора, които подават за конфликт на интерес, просто мисля, че ви е интересно. Същите тези хора гледат да спират ремонта на центъра, който ремонт беше готов да започне още пролетта. Но ние центъра ще го направим. Същите тези хора спираха и по всякакъв начин асфалтирането на въпросните 4 улици. Хантервел, улица Вардър, трети път, улица Любен Каравелов, генерал Колев и Сан Стефан. От вчера, 25 септември, имаме постановление на Върховния административен съд, което определя, че оставя в сила решението на Добричкия административен съд и позволява изпълнение на въпросните улици. Тоест, днес ви съобщаваме новината и в рамките на няколко дни ремонта по подмяна на водопровода и после асфалтиране на улиците ще бъде факт на терен и на място. Така че аз няма да позволя на нито една политическа партия да печели някакви служебни победи, защото това е тяхното искане, служебно да спечелят. Няма как да спечелят служебно, защото работят срещу града си. А тези, които работят срещу града си, гражданите ги наказват. И не на последно място, може би също много важно, е, че ние в кална кампания няма да влезем. Ясно ни е, че това са политически атаки, с цел петнене на моето име и на колегите около мен. Нашата кампания ще бъде отново, както предния път, изключително позитивна. Ще покажем на хората какво сме направили, съответно какво не сме свършили от обещанието и ще им кажем какво ще направим. Най-важното, което ще направим за следващия мандат, е ремонта на центъра. Няма да влизам сега в детайли, в конкретика, но ще го направим по време на кампанията. И изграждането на индустриалния парк, който го работим, подчертавам, работим го една година. От една година работим проекта за индустриален парк. Така че всички тези политически атаки на нас не е ясно, че покрай избори почват да се вълнуват съвсем. Служебна победа няма да им дадем. Точка.